гласа като в театъра. Театъра ще бъде после от Лъчезар. От мен само добре дошли. А и от името на организаторите от Фондация Творени изкуства и Галерия Сариев. И това е третия лекционен тур. И на 22 октомври ни предстои последния лекционен тур. Така че това ви е предпоследната възможност. Надявам се да се видим следващия път на 22 октомври. И сега направо преминаваме към Кота 0 на града, която е тук и Лъчезар. Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Основният проблем на тия турове е, че се случват в градска среда. Това има и предимството. Ужасно е шумно, има вятър, трябва да се ходи бързо. Затова ще кажа няколко думи тук, след това се пренасяме там, правим обиколка и отиваме в градинката, където е малко по-тихо. Това е Кота 0 на града. Това е снимката. Преди няколко месеца Емил Джасим, вярвам си, повечето от вас знаят кой е той, много популярен човек във Фейсбук, публикува тази снимка и аз реших да я използвам с негово разрешение. Кота 0 на града означава, че някога си в началото на 20 век, вероятно, или в края на 19 век, от тук това се е считало за Кота 0, първата точка, основната точка на координатната система за отброяване на километрите, височината, дълбочината и така нататък на града. Това просто е началото на нашия тур. Последната точка ще бъде Кота 0 на артиста. Това е махлата, дай Бог да стигнем до там. Това е махлата, в която съм се родил и съм израснал. Къщата, в която съм израснал, в която е първото ми ателие, къщата е строена 20-30 години от дядо ми. И в тази махла се намират няколко възлови събития в моя живот, едно от които е първото художествено произведение, което съм видял. Пренасяме се от там, където са знаците за спиране, жълтата стара сграда. Там трябва да отидем и да гледаме на там. Бързо. Така. За тези, които не са били първите два тура или не са гледали видеото, което може да видите онлайн под Open Arts лейбъла, тези турове са базирани на идеята, че града се състои от места на паметта. Местата са общи, паметта не е обща. Всяка една намеса в градската територия, била тя художествена, градоустройствена, паметникова или някаква друга, допринася за трупане на памет върху определени места. Това, с което аз се занимавам, е да правя маршрути между тези места, които наричам места на мъдростта. И художествен проект може да допринесе за някакъв вид мъдрост. Обикновено първите турове бяха направени. Специално втория тур започна от църквата Света Неделя, с която има свързани драматични обстоятелства, част от които с моята минало, на мои роднини. Града се може да се реконструира, да се обновява след разрушения, след възоснова на археологически някакви разкопки, възоснова на наслояване на градоустройствени решения и така нататък. Обаче този град в един момент е започнал в тази си част от нула. Действително от нищо. В тази част е било извън градската стена на антична София. Затова ако погледнете в тази страна, ще видите, че София в един момент, около в началото на 30-те години, към 35-та година, изглеждала така. Имало е само два зъба и като че ли всичко наоколо е било нищо. Един паметник и един университет. Значи, в този вид град, започвайки от празното, се съшиват празни пространства. Идва кола. Внимай, добре. Става така, че на определени пунктове в градската тъкан някой решава, че ще има университет, или ще има паметник, или ще има народно събрание, или нещо друго. И след това градската тъкан трябва да бъде съшита между тези пунктове. Как в тези пунктове, как се съшива тази градска тъкан, ние виждаме крайния резултат. След време, нашето време ще го съдят както за положителните неща, така и за негативните неща, решенията, които са взети. Така както ние, гледайки назад във времето, съдиме за града и за тези решения, които са били взети. Но ние сега, тук, днеска, ако искаме да се вживееме в тази роля, в момента, в който в града е имало само паметники, ректорат и нищо останало, как можем да се дистанцираме, за да си представиме тази натрупана мъдрост в града? Начинът има различни неща, описани в теорията. Това, което аз използвам, е да се опитам да се вживея в ролята едновременно на турист
и на местен човек, за да мога да видя тази дистанция към града. Когато нямам туристически възможности в момента, защото всички сме от София, малко ми е трудно да ви се представя като турист, аз използвам спомени на мои приятели, които са дошли в един момент в този град, без да са се родили и този град е станал техен. Например, госпожа Ярослава Бубнова, ето там, която ми сподели тези дни, че едно от първите й впечатления от София е била тези двама господа, паметника на Евлогия и Христо Георгиеви, пред ректората, които стилистически много напомнят на египетски фараони от Асуан. И за нея са били плашещи. Но плашещи, не плашещи, тя някак си е намерила едно свое място в града, което да разпознае, за което да се закачи и да почне оттам нататък да действа. Как обаче друг човек може да намери своето място в град, своя град или чужд град? Ето, например, един мой колега по име Анатолий Асмаловски, руски художник, сега може би вече към 45 годишен, е намерил своето място на рамото на бележития съветски поет Владимир Маяковски в началото на 90-те години, като част от една група радикални художници. Асмаловски и някои други хора, за които ще стане дума след малко, вършат такива радикални актове. Нещо, което преди перестройката би било жестоко наказано, 93-4 година вече става един приятелски жест на освояване на града. Аз съм правил такива жестове в различни градове. Например, намерих себе си в Париж, ето така на един релеф на Нотр-Дам, където има един светец, който държи главата си в ръце и аз поставих своята глава вместо неговата. По този начин светеца се удвои с две глави, стана по-мъдър, а аз намерих себе си в Париж. Когато правиме тези турове, аз ви водя по места на паметта, но всъщност те са също така инспирирани от нещо коренно различно. Представете си, че вие тръгвате от тука и искате да стигнете до, да кажем, до къде? До мол Сердика. Обаче вървите по права линия. Въобще не се съобразявате с улиците. Как ще го направите? Възможно ли е? Има такъв проект. Един от гениалните концептуалисти белградски от 70-те години по име Неша Парипович е правил такава акция край на 60-те години. Вървейки, има видеодокументация, той тръгва от една точка в Белград, вървейки през покриви, Белград, разбира се, е бил различен тогава, прескачайки през различни между гаражи, между огради. До такава степен е легендарно тая негова акция за начин за ходене из града, до такава степен волята на художника и маршрута, който се избира, е наложен върху града, без всякакво съобразяване с паметта, че точно това място сега вече хората ги водят да им го показват, туристите в града, като че ли това е забележителност като паметник. А това просто е място, където един известен художник е направил някаква акция и то останало в паметта. Така преди 10 години мене ме заведоха на това място. То изглежда малко по-различно, но все едно все още се забелязва този скок, който той е направил в пространството. Също този Неша Парипович е известен, може би ще би известен, като първия съпруг на една бележита дама в съвременното изкуство, която намира себе си в град Нью-Йорк по друг начин, без да ходи из града, а чакайки неговите жители да дойдат да я видят. Неша Парипович е първия съпруг на Марина Абрамович, царицата, кралицата на перформанс, изкуството на перформанса. Тя е родена от баща сърбин или черногорец, майка сръбкиня, баща черногорец, така нататък. През 2010 година, в рамките на месец и половина-два, тя прави следния проект в музея МОМА, музей за модерното изкуство в Нью-Йорк. Проектът се нарича «Художникът присъства», «Художникът е в наличност». Значи, всеки ден, часове наред, тя стои зад масата, опашка от хора се редят, за да седнат за около 5 минути, по-малко от 5 минути, пред нея по такъв начин, и да поддържат очен контакт. Нищо друго, никакво пипане, никакво говорене. За целият този период от време тя е имала 1545 такива седящи хора. Добре, ама в един момент някои от тях са и познати, като, например, Джеймс Франко или Лейди Гага. Някои са, повечето са огромно количество непознати. В един момент пред нея се изправя ето този човек, който се нарича Улай, който е нейното първо гадже, с което стават известни като съавтори. Той е, в момента вече има изложби различни, те са правили ето такива перформанси. Перформанси на границата на човешкия живот, на границата на физическата накърнимост на тялото. Тя държи лък, той опъва стрела, стрелата е насочена към нейното тяло.
Ако няма доверие между тия двама човека, ще има жертви. Изкуството ще убие човек. Какво става, когато те двамата, без да са се виждали повече от 20 години, в един момент застават един срещу друг? Става човешки контакт, съвсем спонтанен, пипане на ръце. Единственият случай са всичките тия 2 месеца и половина, 3, в които Марина прави този проект. Искам да кажа, че контакта с града може да стане през архитектурата, през градоустройството, през неговите хора, може да стане и през съвършено радикални държания на художниците в градското пространство, като, например, друг художник от ранните московски радикални артисти от началото на 90-те години по име Олег Кулик. Това е човека, който се прави на куче долу на улицата. Значи, Олег Кулик в началото, средата на 90-те години, играеше този ролята на куче, правейки се по системата на Павлов абсолютно на куче, с идеята да направи знак най-вече къмто Запада, че ако ние сме се лишили, ако се е разпаднала социалната тъкан, в която сме живяли, ако ние сме се лишили от нещо дълбоко присъщо на човеците, т.е. тяхната социалност, тяхната комуналност, и вие ни третирате като животни, то ето тогава ние ще се държиме като животни. Това, този акт, рипайки върху различни хора на откриване на изложби, хапейки ги, бидейки арестуван, освобождаван и редица казуси възникват в резултат с неговите перформанси, но това, което аз иска да ви покажа, е един негов перформанс, как той намира себе си в Нью-Йорк. През 97-ма година в галерията на Джефри Джейдж той прави един бележит перформанс, наречен «Америка ме хапе и аз хапя Америка». В ето такава ситуация, в галерийна среда, в продължение на месец и половина, колкото продължава изложбата, Олег Кулик играе ролята на куче, затворено в... куче затворено в клетка. Едно към едно. Той е гол, него го хранят, него го тренират, него го обглеждат. Ако влезе някакъв непознат човек, когато той не харесва, той го хапе. Въобще държи се крайно драстично. Естествено, завоева гигантска слава. За акцията му пишат в Нью-Йорк Таймс. Остава в историята. Остава в историята не само на изкуството, и в историята на Нью-Йорк. Друг художник, също така акционист и перформатор, който се опитва да намери себе си цял живот, се нарича Йозеф Бойс, един от големите майстори на след Втората световна война на съвременното изкуство, един от хората, които са създали, така да се каже, съвременното изкуство, германски художник, който, за тези, които не знаят, е бил пилот на самолет-бомбардировач над бомбардирала Югославия, днешна бомбардирала Русия, свалят го, счита се, че го излекуват някакви местни хора в Крим, след което цялото негово изкуство е базирано на излекуване на чувството за вина на Германия. Когато го канят за изложба в Нью-Йорк, 1974 година, той прави перформанса, наречен «Аз харесвам Америка и Америка харесва мене». Без въобще да стъпи крак, без да, въобще да докосне територията на град Нью-Йорк или Америка. Защото всъщност той не харесва Америка, но някак си намира себе си. В галерийна среда, затворен за един месец, с койот. И общува с животно. Предишният художник се правеше на животно, общувайки с хората. Този живее с животно, койота е квинтесенция на американската фауна. Така, каква е загвоздката? Бойс пристига в Америка с самолет. Когато го свалят от самолета, го качват на една кола, без въобще да стъпва на земята. Когато стигат до галерията, го изнасят на носилка и го качват с асансьор до галерията, вкарват го в галерията, стои той там един месец с този койот, след което го връщат по обратния път самолета, той се връща в Германия и така никога не стъпва в Америка, но е бил, някак си е бил в Нью-Йорк. Сега, тези животински различни метафори и средства, аз ги казвам по една причина. Значи, в центъра на София имаше зоопарк. Колко от вас го помнят? Там, ето това са снимки от този зоопарк. В малък, но все едно столичен град, зоопарка съвсем не беше чак толкова малък. Имаше всякакви животни. Аз си спомням майка ми как ми разказвала, че като дете веднъж умира слоницата от зоопарка и дълго време софиянци са яли месо от хобота й. Кюфтета, мляно месо. Сега, пак връщайки се към изчезналите, присъстващите неща, спомените в града, ще цитирам отново Яра Бубнова, която ми е разказвала, че за пръв път, като минава в жилището на родителите на съпруга и Кирил Прашков, той е съвсем наблизо, на Толбухин и Юри Венелин, когато тя за пръв път минава покрай зоопарка и чува как лъва реве,
защото е гладен и иска да го нахранят. Представете си човек, който идва от Москва, гигантски град, да чуе ревящ лъв в центъра на София. Какво означава това? И защо това може да бъде важно? Сега, защото в крайна сметка из градовете има различни животни, обаче във формата на скулптура. И сега искам да спреме за момент, да направим този завой и да отидем точно по диагонал в началото на онази градинка, където ще открием не животно, а една птица и там ще продължи тура. Заповядайте. Може да се върви и напреко, разбира се. Също седем, а срещу спортната палата, също без кус. Така. Ами, обикновено в градовете, ако се замислите какви са животните, които най-често се виждат във вид на паметник, безспорно номер едно са конете. След това в София могат да бъдат орлите. Ето там има един орел, знаете го всичките. Орлов мост, символ на власт, в някои държави имперски символ, ако е двуглав орела. Също така и лъвовете, символ на мощ. В София има и лъвов мост, има и лъвове пред съдебната палата. Орлите и лъвовете от двата моста са дело на на Прошек, този чешки пивовар, чиято сграда разрушиха и строят нещо ново сега до телевизията. Но безспорно най-много са конете. Точно за това си има един такъв кон и те са мои много близки приятели. Аз имам един такъв проект с коне. Конето обикновено, върху тях има човешка фигура, обикновено това е герой. 99% от случаите в света тези герои са мъже. Това е един изключително фалоцентричен паметник. Обикновено са построени в момента, в който една държава започва да гради своята национална идентичност, в основни централни площади, на важни места срещу парламенти. И обикновено историческите личности би трябвало да са неоспорими, повече или по-малко. Те са някакъв вид герои. Ето, и това е снимката, за която говоря. Сега това, с което аз се занимавам от 2003 година насам, е да ги изпращам във ваканция тези герои, защото по този начин остава нещо, което е безспорно, националната идентичност, и тя не се обвързва с някакви исторически фигури, които точно паметта за някои от тях, за някои хора е една, а за други хора е друга. Когато ги няма, изведнъж виждаме само коня. Веднъж ме каниха дори в Кишинев, за да премахна реално фигурата на един съветски генерал и да оставя коня, защото се оказа, че в дебата, който тече в Кишинев преди 10 години, хората харесват коня, не харесват генерала. Искат да си запазят коня. Но аз им казах, че дигитално това е много лесно, физически малко трудно, но не е невъзможно. Сега, примерно, такива неща правя. Ето, спомних си тези дни за тази фигура на до сами червения площад на генералисимус маршал, по-скоро Жуков, победителя във Втората световна война. Забележете фигурата на военния, как е изправена на стременете. Той е бил сравнително нисък човек. Изправен на стременете, ето така някакси, с изправени крака. И съответно и него съм го изпратил във ваканция. Имам над 80 такива. Много често показвам цикъл. Просто доставя ми удоволствие, хората се радват. Но въпросът е за изправения генерал. В София има такъв изправен друг, Гарибалди, в една плачевно малка фигура на конна статуя на площад Гарибалди, дело на Георги Чапкънов. И аз ви ги показвам за това, защото въпросът не е в това дали да има или да няма паметници. Въпросът е в това, че да се направи хубав паметник е нещо изключително трудно. И че трябва да има някакъв дебат. И ви навеждам къмто последния конен паметник, който се появи тия дни в Добрич, на генерал Иван Колев. Ами, изправения генерал на стременете, той не е изобретение на Сашо Хайтов, който е мой колега от академията, всъщност един и същи випуск сме били. Само по себе си могат да се намерят паралели, откъде идват ръцете, откъде идва коня. Това не е особено оригинално нещо. Нито пък е особено монументално, значи 6 метра високо, обаче сложено в градинка, сравнено с тази пирамидална композиция, независимо дали ви харесва Александър II или не, като исторически персонаж, ето това е монументално решение. А това тук е едно сувенирно решение. Но най-важното нещо, което всички, вярвам, сте разбрали, че има едно пеещо копито. В дигнатото копито на предния десен крак на коня има фотоклетка. В момента, в който вие се доближите, започва да звучи химна Шуми Марица.
Сега, вече знаете за Самуил, със святкащите очички, за паметника на баща му, покойния писател Хайтов, който изнася нещо, говори думи, когато човек се приближи до него. В момента, в който паметниците започват да подскачат, да припляскват, да присветкват, да подсвиркват, това вече не е паметников парк, това вече е Луна парк. Разбирате ли, в Луна парк нямам нищо против и Луна парк хората се радват, има такива художествени проекти, но нека да го наричаме Луна парк на нашите герои. Ще ни стане много по-весело. Между другото, в един момент преди 10 години, 2004 година, бях в Париж на дълга резиденция, 6 месеца ателие, прекрасни условия, голяма стипендия и ме поканиха, след това отпоканиха за проект през октомври 2004 година. Първия проект, наречен Белите нощи, White, Nuit Blanche. Това означава, че от 8 вечерта до 8 сутринта из целия Париж се случват различни проекти. Моето ателие беше в квартал, където близо до Гар де Лест, където има индустрия с перуки, изкуствени перуки, най-различни видове. Проектът, който предложих на кураторите, се наричаше Бели нощи, бели перуки. И идеята беше да се съшият специални бели перуки, флуоресцентни, които да бъдат сложени на главите на основни публични статуи в пространството на Париж. В случая на Поньов, статуята на Ари IV, основателя на модерния Париж още от 17 век, или на фасадата на кметството, за фигурата на Молиер, известният драматург. Какво лошо! Двете години след това ми хрумна, че е така наречената паметник на Богородица в Хасково, може от време на време да дундурка бебето, просто да го подхвърля. И сега вече моят колега от академията, Сашо Хайтов, сигурно има нещо в поколенията, ги прави тези неща. Дори някои хора много им се радват. И нищо лошо. Въпросът е, че аз си задавам въпроси за стилистиката, за мярката. Това е самия исторически герой, генерал Иван Колев, който 916 година, по време на Първата световна война, е вършил геройски подвизи в Добруджа, борил се за тази страна, побеждавал е преди това, след това, напълно нормален генерал на кон, както се полага. Това е статуята, която е била първоначално одобрена на Крум Дамянов, известен български скулптор от така нареченото априлско поколение. Между другото, от това априлско поколение моят най-любим художник е Христо Явашев. Той е от същия випуск, въпреки че не е живял в България. Сега, какво ви прави впечатление в този проект? На ниво преди да направят калъпите, гипсов, той вече е унищожен. Формата не е реалистична, а е много динамична. Формата има най-различни конструктивни особености, които се забелязват. Тя е много рошева, лицето, лакътя. Има една гигантска динамика. Обаче, напомня ли ви на нещо, което и до ден днешен може да се види в София, близо до НДК? Тази рошева конструктивна форма напомня като на почти разпадналия се паметник 1300 години България преди НДК. Това говори нещо за идеята, за пластиката, пластическата формалната идея на определен период от историята на българското изкуство и специално публичната скулптура, която е много конструктивна, не е реалистична и има претенцията да има героично присъствие, да внушава някакви идеи не само с разказа за кон, за сабия и за човек, който се изправил на стременете, а и нещо в самата пластическа форма да дава нещо допълнително на хората. Може и така. Сега, светът е пълен с всякакви гадни конни паметници, не само в България, ми ето на центъра на Нью-Йорк, на ъгъл на 59-та улица и 5-то авеню. Това е мисъл генерал Шеридан ли беше или Шерман, не се спомням. Една позлатена конна статуя, която е една от най-омразните ми конни статуи в целия свят. И съвсем по Луна паркски начин върху нея кацат гълъбчета, усирате, така че тя също живее. Дали ще свет като чите и дали ще пее песничка, или ще кацат гълъби, или ще има флуоресцентни перуки. Фигурата живее в града. Въпросът е да е хубава. Ще ви покажа примери. Ето, глава. Абсолютно кубистична форма. Това е формата, портрет на жена, не, глава на жена. Това е формата, от която произлизат пластическите вярвания на априлското поколение. Това е глава на жена от Пабло Пикасо в основен площад в центъра на Чикаго, който хората много даже си обичат, крият се на сянка. Тя няма нищо реалистично в нея, нищо героично, обаче е гигантска, дори не е паметник на феминизма. Хората обаче го обичат. Защо? Ми вероятно, защото е хубава пластика, защото е хубаво изкуство. Има и още по-абстрактни неща. Ето, примерно, Александър Калдер. Едва ли има американски град, университет, кампус, където да няма поне един Хуан Миро и поне един Александър Калдер. Това пак е в Чикаго, казва се Пеперудата. Не, Фламинго се нарича тази скулптура. Абстрактно,
не е героично, радва окото, оживява пространството. Защо в София или в Пловдив, или където и да било, да не може да се мисли и за такъв тип скулптура на меса? Амбициите на качествените скулптори и на кметството да отиват в такива неща, а не само в такива или в такива. Та, и сега стигаме до авиатора. Заповядайте по-близо до авиатор. Ето го. Добре е да застанете тук някъде и да гледате нататъка. Това е изключително важно. Ако погледнете граматиката и правописа на български летец, това е точно правописа преди 9 септември. Скулптурата е издигната, паметника на анонимен летец, няма конкретно име, издигната е 1941 година. Сама по себе си тя е реалистична форма, тя е може би 5-6 години по-късно от паметника на патриарх Евтимий на Марко Марков. Оня паметник за мен е най-великото произведение на публичната скулптура, портретно паметниково в София. Той е за реалистична форма, но някак си синтетична реалистична, хем с пластическо разнообразие, с изключителна динамика и с невероятно присъствие. Тук има още реалистична форма. 41-а година, летец, анонимен. Ако погледнете от тук неговото е така, идеализацията на лицето, обобщението, нещо в стилистиката на този летец започва да свират различни звънчета. Ако отидете малко по-надолу по онзи булевард и до така наречения паметник на Съветската армия, ще видите, че в рамките на 15 години, 10-15 години, един вид тоталитарна пластическа система в паметниците е започнала тук, като извинявам се, това е нацистски идеал за Супермен, в лицето, в стойката, в пластиката има нещо. Единственото, което на мене ми допада всъщност в този паметник, който е много хубаво направен, е всъщност перката. Не знам дали някой от вас е почитател на филмите на Микеланджело Антониони, но има един от първия от трите му американски филма «Фотоувеличение». Там има една история с една дървена перка. Ако не сте го гледали филма, гледайте го, изключителен е. Аз си задавам въпроса за стилистиката. Значи, такава, унакава, тя идва с времето си, времето се мини. Защо трябва винаги нещо да разрушаваме? Значи грешките на нашите предци са в един вид, могат да станат и наши грешки след време. Няма да стигнем на точно тази локация, вероятно, но аз ще ви покажа в градинката зад банята Мадара, между банята Мадара и военното НДК, има ето такъв паметник, съвсем скромен, на един конкретен летец, германец, който е защитавал небето на София 40-те години, по време на войната. Той в никакъв случай не е бил, не го знаеме какъв е бил, но има му името, военния чин. Човекът е загинал, летейки на самолет. И в моя квартал имало големи бомбардировки. Имаме такъв паметник и такъв паметник. Защо не може паметника, съвременния паметник, да бъде и нещо не непременно фигуративно, не непременно идеологизирано, примерно в парка Заимов има ето такива великолепни соцреалистични семейни сценки. Такова е било времето. Само, че това е, така да се каже, low-end. Това е нискокачественият соцреализъм, за разлика от паметника на Съветската армия, който е все пак правен от Далчев. Част от него е правен от Далчев и от големите скулптори на това време. В Западния парк има напълно декоративни намеси в градската среда, без да са паметници. Те не са Александър Калдер, не са Пикасо, но хората им харесват в централната част на парка Заимов. Част от проектите на града има там и други качествени скулптори. Там има също така и съвсем реалистични девойки, също в соцреалистична стилистика, обаче лишени от идеология. Това е едно фонтанче. Първата скулптура, която съм видял, първото произведение изкуство, което съм видял в живота си, беше едно шадраванче в такава стилистика. Ако стигнем до него след половин час или нещо, ще го видите. То е затрупано. Има такива девойки вече от 60-те години. Отново кубистична стилистика, дялани от мрамор, с едни такива рабати форми, но ясно видима девойка, това е в скулптурния парк пред Софийска градска художествена галерия. И сега, ако се вгледате в нейните форми, които са обобщени като едни такива геометрични форми, ще се сетите и за духа на времето, в който е направен и този паметник, който е там. И предлагам ви да се преместиме до него. Е там, малко по-нататък. Паметника на Климент Охридски от Любомир Далчев. Нали, Любомир, да се казваш? Не, не помня.
Така. Ами, дори как беше написано на колоната на Муртак, човек дори добри паметници да прави, умира рано или късно. Има хора, които подлагат на съмнение паметниците. Винаги има дебат. Ние бяхме с Кирил, който е малко горе-долу сме едно и също поколение, бяхме студенти в академията, когато издигнаха този паметник, края на 70-те години. Любомир Далчев, всепризнат майстор, основна фигура, просто бог. Имаше големи дебати във връзка с този паметник. Киро сега ми напомня за жеста. Там трябва да има обществени тоалетни и според дебата на времето се казаше, жеста означава защо махнахте тоалетните. Обаче аз исках да насоча вниманието върху друго. Върху пластиката, т.е. формата, която не е реалистична, която е доста главата. За мен е най-смущаващо е лицето. Той излиза от нещо средно между кубистична естетика и иконата. Има едно такова синтетичност, някаква, която нали, отгоре е изрязано така като буркан. Има нещо странно. Но дебата на времето, и това е един от паметниците, за които със сигурност знам, че нещо е променено в него, дебата беше концентриран върху два други фрагмента, два детайла. Първоначално тази фигура държеше два странни обекта, които приличаха на гигантски гвозди и рабати такива ни. Това бяха клинци всъщност, защото се счита, че глаголицата е писана с клинци или нещо такова беше, но бяха съвсем друга формата. И след като вече не помня колко месеци или години или колко време спореха хората и хората така или иначе не приемаха паметника по една или друга причина, решиха да подменят клинците с факли. И съответно, сега вече има факли. Тоест, искам да кажа, че не е невъзможно човек нещо да, ако е сбъркал или изглежда, че е сбъркал, да се поправи, нещо да промени. Нали, ние сме, градът е жив. Нали, може да, паметниците се местят. Има такива художествени проекти, между другото. Нямам снимка да ви покажа, но наш колега Стефан Николаев премести паметник на Христо Ботев от град Враца, родния град на Калин Сарапионов, в един швейцарски град, за да може целият този паметник на Христо Ботев да отиде на гости на друг паметник на местен швейцарски герой, където престоя около месец в местния парк, след това го върнаха във Враца и всичко, и няма никаква голяма драма. Има такива паметници или неясни декоративни обекти, които са ходили към Истанбул и към Пловдив, сигурно са минавали вдясно в началото на младост. Тези подобни на знамена форми бяха най-близкото, до което се стигна в абстрактната декоративна скулптура в София, преди 10 ноември. Те тогава бяха червени и се говореше, че приличат на свити знамена, забити един до друг в кръг. Значи през времето, какво ли ни ги правиха? В едно време бяха в началото на 90-те години ги боядисаха сини. Сега са зеленикави и ръждясали. Наоколо има газостанция. Въобще е изчезнало е. Но аз помня, нали, там се отбивах надясно, за да стигна до къщата, в която живеех. Помня такива неща и спомените, не знам дали... Дали ще си спомните предишната лекция, говорих за една такава стена в Нью-Йорк от 81-а година, напълно желязна, дело на Ричард Сера, възлово място в града. Хората я ненавиждаха. След дълъг дебат, много процеси, най-накрая премахнаха. Между 81-а и 82-а година. По същото време в Америка, това не е било паметник, това беше просто един градски проект за изкуство в публичното пространство от съвременен, изключително важен и до ден днешен художник. По същото време обаче в Америка течеше един друг дебат, свързан с паметниците. Може би един от основните дебати в съвремието за това какво е паметник, какво може да възпоменава даден паметник. Говоря за паметника на Виетнамската война, мемориала за Виетнамската война в центъра на Вашингтон, на две крачки от Белия дом, Конгреса, самото сърце на Америка, на столицата на Америка. Той изглежда така от въздуха. Всъщност прилича на нещо като планерен самолет някакъв. Представлява вкопана в земята форма, подобна на триъгълник. От едната страна, на която има полирана гранитна стена, на която са написани всичките имена на над 50 000 загинали американски войници по време на онази безчестна, странна война във Виетнам, която Америка губи. Конкурса, аз просто имах щастието да бъда в Америка по това време, конкурса беше спечелен от Майя Лин, художничка от азиатски произход. Номер едно скандал. Номер две, защо трябва да се слиза под нивото на земята? Срам ли ни е? Срамуваме ли се от нашите герои, които са загинали за Америка? Вярно, че е Виетнам там, не беше много честно, обаче тези момчета, и момичета и момчета, те са загинали за Америка. И става голям скандал. В резултат на което, след една година, се създава, до сами този паметник се създава още един паметник и вече става комплекс.
в напълно реалистичен, готин стил, не съвсем като Марко Марков, ама не и съвсем тоталитарен, въпреки че много прилича на тоталитарен. Трима войници, политически коректни. Там има пехотинец, има морски пехотинец, има и негър. Трите рода войски, които трябва да отбележат геройството на войниците. И в край на краищата, когато хората сега вече, 35 години по-късно, отидат на това място, за да се поклонят на нещо, което и до ден днешен в историята не се знае какъв му е статута, те виждат комплекс от неща. Виждат и едно, виждат и друго. Виждат и реалистичната, и абстрактната скулптурна група. Въпросът е, защо в България не може да се мисли и по този начин? Защо не може да се мисли в многопланово? Защо не може да се мисли за паметника като нещо, което се развива във времето, а не е веднъж завинаги дадено? Не знам дали някой е ходил в Мадрид. Близо до Мадрид има една катедрала, Кале де лос Вайдос се нарича местността, близо до Ескориал, на около 30-40 км извън Мадрид. В гранитната планина е изкопана една буквално катедрала. Кораб с трансепт и накрая в ултара. В ултара тя е дълго около 50-60 метра, изключително импозантна структура. В ултара са погребени загиналите в гражданската война в Испания. В ляво са тези, които са загинали от страната на републиканците, дясно тези, които са загинали от страната на франкистите. Паметника е правен по времето на Франко, т.е. на фашистския режим. Всичките, които са загинали на едно място. Това е един друг скандал, друг голям проблем, специално в испанския дебат. В нашия дебат, това, което си мисля, че би могло и струва да се промени, е това допускане, че гледните точки принасят за някаква мъдрост. И най-важното, че си струва да се помисли малко по-дълго време, дали искаме Луна парк да имаме, или искаме да имаме... Ето, вижте, тук отзад има още един вид скулптура. Да кажем, защо никой не се дразни от това произведение? Ами, струва ли се да се дразни? Ми не е ясно какво е. Стои си там, но понеже нито е паметник, нито е декоративно, никому не пречи. Тук хората, които и свирят на гайди или нещо друго, си закачат дрехите. Та така, сега, на този момент представаме и отиваме към спирката на тролеите, за да отидем в моята махла, където аз съм израснал. Ако това ви интересува, там има любопитни истории, свързани с различни басейни, с войната в Косово и Босния. Има разни интересни неща. Няма как, трябваше да се загубим много време. Моля? Има, аз вече казах, което имах да кажа. Логическа дъга. Аз трябваше да въведа животните в паметниковите. Сам. Някой вижда ли Кирил и Яра? Стефке? Моля, заповядайте. Не мога да се въздържа да не видя. Тук има три обекта, които
са ми любими, които ги наблюдавам от известно време. Това би следвало да е паметник на Ян Бибиян и дядо Четофиот, правен 2006 година. Съдейки по това, че има пипнати части, вероятно хората го харесват. Нали? Не съм питал деца, не мога да кажа. При всички случаи проблема за мен е, че децата в този паметник изглежда като възрастни и за първи път, като го видях, има едни определени гледни точки към тази глава, които просто приличат на нашия министър-председател по такъв начин, че човек се очудва дали 2006-та, дали са го правили нарочно, защото беше кмет тогава или не. Но тази става въпрос за... Добре, хубаво, градинка, нищо особено. Децата си играят тук, тук му е мястото. За тази градинка има проекти за паметници на други литературни герои. Но защо трябва да бъде толкова грозно? Продължаваме нататъка. Това е паметника, който преди малко ви показах на снимка. Паметник на германски летец, загинал по време на Втората световна война, защитавайки небето над София. Значи има много, знаете, такава практика в София и в други градове. По някой път хората, когато трябва да направят надгробия в гробищата, използват морена. Половин морена, четвърт морена, дялатя. Проблема с... На мен ми харесва скромността. Не знам дали тук е бил свален, дали някои роднини има или не. Преди години, преди да прецакат скалите около Созопол, имаше места по скалите южно от Созопол, където имаше паметни плочи на чужденци, туристи, отдавили се. Те бяха много любопитни, някои от тях съм ги снимал. Просто е така паметни плочи. Интересното във връзка с това нещо и следващия обект там е, дали някой някому е разрешил да сложи нещо тук или просто така. Тоест, ако вие имате някой симпатяга, човек, който ви е скъп, може да сложите тук някакъв камък, от първо тихо кротко, след което да му сложите и табела. Какъвто е случая с онзи обект там? Ами не знам, не пише. Ама вижте... Не е при социализма, по-късно. Със сигурност по-късно. 90-те трябва да е. Така. Това нещо се появи, мисля, в февруари и март тази година, февруари по-скоро, тъкмо, буквално дни преди едно много важно заседание на експертно-художествения съвет към общината, на който съм член, за който може би съм споменавал. Този съвет, който обглежда на първо ниво, ние сме буферната зона между предложителите, вносителите на предложения за паметници и общинарите. Ние сме някакви хора там, културолози, архитекти има, които даваме мнение. Ние не взимаме решението. Значи аз направих всичко възможно. Заснех го, изпратих го на заместник кмета, господин доктор Чубанов. Изпратих го на целия съвет, взехме специално решение да го махнат това нещо. Ще ви кажа каква е предисторията. Но то не е махнато. Има много такива обекти из целия град, може би не само в София, за които общината не иска мир, иска мир да има. Да не се махат, няма никакво разрешение. Сега аз как научих? Аз научих от пресата. Историята е, че има някакъв комитет за паметта, в който влизат достатъчно известни интелектуалци, техен симпатизант е директора на историческия музей професор Божидар Димитров. Там влизат общинари, членове, но хора, които се предполагат, че би трябвало да познават законодателството. И един ден се оказва, че те идват тук, слагат тази... Постамента си е съществувал. Тук нещо е имало в социалистическо време, махнали се го. Малко по-нататък ще ви покажа друг такъв постамент, който е част от детството ми. Е, там, но там си стоят нещата. Значи, и защо е сложена тая идиотщина тук? Значи, по принцип, паметник на Тервел, нищо против. Защо обаче точно тук и защо по този начин? На освещаването на камъка с свещеник, с медийно присъствие, с Божидар Димитров, с общинари, виж, голяма, голяма знамена, цветя и така. Ами защото да заплюеме мястото. Ама имате ли разрешение? Обадиха се от нашата комисия, там секретарката се обажда на инициативния комитет. Ами нямаме разрешение, не ни е необходимо разрешение. Ма как така? Не може да лепите къде си искате нещо като за паметник. Това е Хан Тервел. Уж, нали, счита се, че той е обявен за светец от католическата църква под името Тревелиан или нещо подобно. Нищо против. Защо по този груб начин и защо точно тук? Една прекрасна махленска градинка, много популярна. Ами разберете, там е банята Мадара. А Мадара има нещо общо с Тервел. И затова имате и Мадарския конник тук. По същата логика във Варна, ако ще прави паметник на Аспарух, трябва да го сложите на Аспаруховия мост. По същата логика се явяват пресветкащи очички, пещи, купица и всякакви други неща, които превръщат градското пространство в
там, където не му е мястото, в Луна парк, и в крайна краища засилят чувството за произвол, за безстопанственост, което се просмуква не само в този случай, нали? Това се просмуква в цялото общество, от икономика, политика и къде ли не. Това е един много малък пример, но понеже в моята махла се реших да ви го покажа. Сега продължаваме нататък, пресичаме срещу аптеката и трябва да стигнем до ето този басейн, сега се нарича Хепи, грил и плаж. По-рано беше Виктория, имаше и стриптиз бар. Ще ви разкажа малко, трябва да стигнем там, ще го обиколиме. Аз искам да изчакам всички да се съберат, но по някаква причина в квартала, в който живея, има, освен обектите, които така някакси официално присъстват, те са някакъв бизнес, някакъв паметник, има различни графити. Навсякъде, всички градове има графити, но тук по някаква причина има по-голяма концентрация на националистически графити. Дали ви харесва или не, но забелязвайте ги. Ето там в момента виждам един. За това, че помним Ньой. Моля? Тук ли е? За пръв път чувам. Значи това обяснява много неща. Заповядайте, продължаваме по-нататък. Признавам, че други хора са ми казали, че не е случайно, но никога не съм знал защо. Как си спечелила? Така. Сега. Ония шефчета, какво стоят там и се мутаят? От тук ще минеме вляво от басейна. Вие, ако искате, ще погледнете вътре и трябва да стигнем така по диагонал от другата страна на градинката. Но аз предварително ще ви обясня, защото тук вече навлизаме в квартала, който е кота на артиста. Значи, това е елипсовидно нещо, което сега се води Хепи или Виктория басейн, има ресторант, преди беше Каптън Кук, ако не се лъжа, рибен ресторант, имаше стриптиз бар Велвет. В моето детство това беше игрище на Славия за волейбол и за тенис. Наричаше се Сухото езеро или по-нашему корта. Значи, тук е започнала моята футболна кариера. И спускане с шейнички през зимата. По-важното е, че в края на 90-те години, когато започна войната в бивша Югославия да отива къмто завършък, в частност конфликта в Косово, буквално последните години на 90-те, изведнъж това нещо, това игрище се превърна в този комплекс. Изключително скъпарски, той става все по-хубав и е много популярен през лятото. Много е лъскав, много екзотичен, с много растения. През лятото наистина просто е живеем. В Косово има мироопазващи сили, така наречения KFOR контингент на Обединените нации. Когато войниците от тези многонационални сили получават отпуска, гарнизонна отпуска, те няма ползват в Косово, те идват в София, отсядат в хотел Родина. И на тях в близост трябва да им бъдат предложени някакви забавления. И какви по-добри забавления от ресторант, басейн и стриптиз бар. В резултат на което тук има този популярен комплекс от неща. А градинката общо взето си е такава, каквато си беше в детството ми. Значи може да продължим. Само дърветата са по-голями. Продължаваме по-нататък. Много изгодно. Семейен басейн през лятото наистина е пълно и много е приятно, ако искате, жестоко ви го рекламирам. Но всъщност трябва да отидем при ония цвет храсталаци. Това беше... сега ще ви кажа. Това е суетата на времето, преминаващите епохи, революция, контрреволюция, човешки съдби, какво ли не. Виждате ли камъчетата вътре? Има и обувки скъсани, но и остатъци от камъчета.
Значи, те дни ми, когато съм бил ученик, по едно време ме нарочиха за комсомолски секретар, мисля, че беше в гимназията, която 19-та гимназия съвсем тук наблизо и тя е част от края на историята. Аз съм учил в нея от 1 до 11 клас. Тази гимназия, 19-та гимназия, беше една от най-низшите в Кирковски район. И тя е дала, освен мене, на света, моя брат, известният журналист Ясен Бояджиев, известният протестър от съседен клас Владо Руменов, който наскоро стана много известен. Също така тя е дала на света известният политически деятел Соломон Паси, бивш български министър. Дала е също така на света моят съседен клас един много известен естраден певец. Моя възраст, съседен клас, пръв приятел бе Орлин Горанов. Не знам дали сте чували. Въобще квартала беше, имаше футболисти в гимназията, актьори. Въпросът е, че човек като е комсомолски секретар трябва да прави някакви неща. И ние тук идвахме да правим ето така. Значи само бешмайзерите. Тая снимка е на Васил Коларов, там където сега е паметника на Свети Кирил и Методи, на Кирил и Методи пред библиотеката. До 60-70 години имало паметник на Васил Коларов. На 9 септември са го вардили с шмайзери. Значи аз тук съм вардил няколко години подред, той е паметник на 9 септември, бешмайзер, но с червена пионерска връзка. Тук ето какво е останало. Внимателно тази ограда и трябва да минем през онзи паркинг, без да се включвате в играта по футбол, разбира се. Отиваме, трябва да стигнем до един трафопункт. Вляво ще го разпознаете, защото той е част от тура. Едни такива доста качествени графити. Не, продължаваме. Да, какви са чудинци, бъл? Гледаме си града. Кой го е правил? Аз живея тук и не знам кой го е правил. Много готини хора са го направили. Така е. Приятен разход. Благодаря. Може да казвате, че сте от Пловдив. Така. Ето още един случай, при което смешното е, че Виктор Гирорович е чужденец. Той е бил шпионен на Руската империя. Прави, писал е пътеписи средата на 19 век, но понеже името му звучи славянски. Да, това е блока, в който сега живея. Тук в основата жестоко ви препоръчам очна клиника Vision. Който има пердета на очите, който това мова. Трудно е да се паркира, изключително трудно е да се паркира в този квартал, но тук докторите излизат да си пушат цигарите между операции и сестрите също. Операции? Правят се операции на перде, на... Моето детство това беше фонтанче. Имаше си ръце, тук имаше на трите края, значи на трите края на триъгълника имаше по едно дърво, където се катерихме, играехме, но това може да се каже е първото произведение на изкуството, което съм видял в живота си. Всичко, което оттам нататък се е получил като ефект или дефект в моето образование като художник, мислител и теоретик, историк на изкуството, е в резултат или на подобряване, или на разваляне на първите впечатления, но това е първото произведение на изкуството в моя живот. Сега, аз ви го показвам и доведох тук. След малко ще отидем нататък към родната ми къща, така да се каже. Но ако погледнете по улицата нагоре, ще видите, ето такава, вчера правих тази снимка, това е пътя към 19-та гимназия, 19-то училище. И каква е историята в моя живот на тази улица и защо казвам, че от тук започна всичко? Това е много, много проста история. Но първо да ви покажа 19-та гимназия, вече ви споменах. Тя в момента изглежда много жълта, санирана и скучна. Но, наистина, най-големите ми подвизи футболни са точно в този двор. Разбира се, и на стадион Славия. Но преди да се стигне до стадион Славия, се играеше в този футболен такъв двор. Значи сутринта на 9 април 1973 година аз се събуждам в онази къща. Там се вижда след клиниката, веднага, след малко ще ви покажа, събуждам се и моите баща е радиожурналист, брат радиожурналист, те са маняци на тема радио като медия. Там случило се стари лампени съветски радиа да изгарят, докато с брат ми спиме. Той спи, аз не мога да дишам. И до ден днешен има някаква такава мания. Все едно там радиото звучеше от 4-5 часа сутринта. Баща ми, между другото, е измислил едно предаване,
едно от нещата, които е измислил в телевизионна и радио кариерата си, но в радиото, може би някой от вас ще помни, от България дела и документи. Това беше неговата редакция. Сега има такава една асоциация от млади колежки, които изкуство дела и документи, и ние сме говорили по тия неща. Та събуждам се аз 9 април 73 година сутринта и какво да чуя, починал един художник. Това е последният му автопортрет, буквално дни преди да почине. На 8 април 73 година, на преклон на над 90 годишна възраст, умира Пабло Пикасо. Един от най-потресаващите портрети. Сега аз чувам тази новина. Разбира се, нещо съм прочел, като всеки нормален човек. Нещо съм подучил за Пикасо, който рисува някакви странни такива неща, такива профили, унакива, изгъзени, не знам какво. И го слагам го в главата си и отивам. Аз съм 9-ти клас. Още дори не съм почнал да ходя на уроци по рисуване. И нещо ми е мъчно. Мъчно ми е, че е починал Пикасо. То е вярно, че на външен поглед, така на външно, като структура на лицето, има нещо с чертите на баща ми. Но така и ходейки от там до там, не можах да разбера защо чак толкова много ми влияе. До момента, до който не стана художник и си казах, ето на, Господ ми е дал знак, че умря Пикасо, някой трябва да го замести. Обаче, сега не знам. И това е къщата, за която говоря. Строена е в началото на 30-те години. Прочутата къща с два еркера. Прозореца горе в дясно е прозореца на първото ми ателие в трети курс в академията, значи 78-ма година. Сега тя е нашарена със също националистически графити и хубаво нещо е, че там се намира фондация Детско сърце. Отчуждена е къщата, собственост е на града. Моята рода е компенсирана с апартаменти в този блок. Когато аз се чекирам във Фейсбук, че съм във фондация Детско сърце, значи да знаете, че съм си вкъщи. Тоест, това е моята индикация, че съм си вкъщи. И сега, който иска, може да отидем малко по-нататък, за да видите къщата, с което кота нула на артиста ви е представена. Ако имате някакви въпроси, аз съм готов да ви отговоря на тях. Мога да ви разказвам много дълго за квартала, а мога също така и да ви препоръчам една любима бирария, малко по-надолу по улицата след къщата ми, тя се нарича Лютите чушки. Има една градинка и великолепна скара и много хубава бира. Има наоколо и хубава аптека, ако нещо препиете. Но има заведение, което се казва Амбу. Това от Амибое. Тази улица се нарича Амибое. Не от Амбу, от болницата. Не. Да, има и Аванти, много евтин алкохол, ако искате. Страхотни, много изгодна, страхотна македонска ракия има. Лозива. Сега, малко по-надолу е Пирогов. Там е медицинска академия, там е военна болница. Аз като се ожених, отпърво живеех срещу Първа градска, след това на окръжна болница. Винаги през целия ми живот вечер в 11-12-1 часа през нощта, като се прибирам от майна си Райна, за да се превърна вкъщи и взимам такси и казвам, моля ви, карайте към Пирогов. Неизменно отговор е следния. Кво ти става, бе, момче? Да карам ли бързо? Нещо става ли? Или пък каза, докторче, да не си на смяна? Към небе там живея. Сега, това е къщата, която дядо ми е строил. Наречена е италианска къща. В определени периоди от време тук са живели по 25 човека на 3 етажа. Без мазето. Сега е мазето овладяно. И сега е асоциация Детско сърце. Съвсем наблизо има една друга болница, Света Екатерина, където е болницата на клиниката на Чирков. Тя е за сърдечни заболявания. Когато това е фундация, всъщност, когато има деца, болни, сърдечно болни, които се нуждаят от някакъв вид оперативно лечение, преди, след операцията, за тях или и за родителите им, те могат да осядат тук безплатно. Като вид, нали, някакъв вид социална помощ. А иначе, къщата, разбира се, там има един моя любопитен графит, който сутрин като излезна да си пия кафе на терасата и гледам този графит, той гласи: не се срамувайте от Велика България. И искам с това да приключа. Мен много така ми действа позитивно, защото аз не се срамувам от Велика България, аз се срамувам от днешна България. По много причини, но това си е мой личен проблем и част от начина, по който го обигравам, е са тия турове, за да намаля чувството за срам и за да започна да се гордея, защото има прекрасни хора, които са готови да слушат.